Нарцистична жена. Центърът е винаги тя, но с усещане, че е по-важно от другите. Емпатията е повърхностна или липсва. Съчувства само ако и носи дивиденд. Критиката е заплаха. Реакцията е атака, омаловажаване или обръщане на вината. Манипулацията е стратегия. Газлайтинг, сайлент тритмент, триангулации. Няма реална отговорност. Вината винаги е от другия. Егоцентрична жена. Мисли основно за себе си, но не от злоба, а от навик или незрялост. Може да прояви емпатия, ако и се посочи. Приема критика, макар и трудно. Може да се замисли. Не манипулира системно. Понякога драматизира, но не с цел контрол. Има вина. Ако съзнае, че е наранила някого, може да съжалява искрено. Това е въпрос на характер и ниво на емоционална зрялост. Ключовата разлика е в структурата на личността. Егоцентричността е поведенчески стил, нарцистичността е устойчива вътрешна организация, която пази крехко его чрез контрол и грандиозност. Как да ги различите? След конфликт егоцентричният човек може да седне и да говори. Нарцистичният ще превърне разговора в битка за надмощие. А ти? Позна ли някого в думите ми?